Давай, и сега, здравейте пак. Вече всичко ни е оправено, имаме много къбълстоун и да отиваме вече да правим нашата къща. Решихме да я направим 30 по 30. Имаме лопати, кирки, много къбълстоун, часовници и... Ако моята кирка Да, свърши. ако твоята кирка свърши, отиваш до Enchanting Table. Enchanting Table ми анвила и си я поправиш с такова, с това, което имаме. И с малкото ти левел. Идиот. Да, Ще нали. се взема направо диамантината. Не бе, остави сега диамантината. Не трябва да използваме много диаманта. Ами както виждате 30 по 30. Малко достичко е, но... Да. Ще прочистим Дългичко. малко То дълги. чисти ли терена? Ми дай да почнем с чистенето на терена. Пък после Добре, вече искам. така ще почнем с чистенето на Добре, аз терена. ще се. И след чистената. А и както виждате така ще сме много по-близо до двете ферми, които съм направил. Може да си направим даже специален път към тях. Може да оставим айтамите тук така и после да си ги вземем. Добре, че ще започна с строението на пода. И аз така си мисля. А пък ти ако искаш разчиствай или както искаш прави. Не, дай Аз... да направим пода. Защото всяка секунда е важна. Така, мисля, че тук така. 30 Да, по тук 30, е. нали? Давай 30 по 30. Ако не знаеш как да направиш едно нормално купче, един вид гледай мене. Не, спокойно, аз изчислявам добре. Добре, изчислявай, добре. Трябва да направиш просто и така. Да тръгнеш оттам и да. Готово. Да, след. Добре, сега почвай да го запълваш отвътре. Вече си имаме един посетител. Марш тук е. Той от Ако едната продължа да страна. направя грешки, ще се откажа още на първата секунда. Мичек, аз съм малко така добър в билдването, ма и аз правя понякога много грешки. Ма както и да е. Значи за сега основната ни част е да направим само, нали, основните неща, само основите. И предвид, имам предвид основите, нали, четирите стени или може да си направим една тераса. Общо взето за сега да. Ще Аз не знам, направим аз си видях 4 как да стаи направим или ще я направим на два предната, етажа. имам идеята Ще- как да направим предната част А? на къщата. После ще тегле на идея за тераса. Ще виж, много яко ще. Добре. Всякакви идеи са в тази къща. Така Аз се... къща няма ли цялата да е идея. Ми даде, тя е една идея. Една идея от няколко епизода насам вече. И както виждате, вече много добре са. Аз поне съм стигнал почти... Не ги махаш. А? Ми те са махат като поставиш купчето. То няма нужда да ги махаш. Те са махат като поставиш купчетата. Ти кога дойде чак при мене? Съм много бърз, а. Пък те уж... А? Не съм. Как те, бе? Така... 4 бакса изхабени. Аз съм изхабил няколко макса. Вземи го е. Вийте, още не свърши от кателя. Дай да почваме. Честно да ви кажа, тая къща ще е огромна. Просто не знам, няколко епизода сигурно ще трябва да я направим. За сега сигурно около 5 минути не сме направили долната част на основата. Зима да става малко по малко тъмно. Така че ще действаме колкото се може, нали, по-бързо. Ще е Да направим по-бързо. стойките на бързо. А? Да направим стойките на бързо. Ми точно това. Ако искаш аз да се заема с пода, пък ти само го направи такова стените. Да почвам стойките. Да. Добре. Почвам стойките. Тай,
Колко висок ще е първият етаж? Първият етаж някъде около... нали няма нищо? 5, Да, 5. 5, Да. 2, 2, 3, 4, 5. Или 6. Не, 5, 5. Не, бе, 6 е за тавана, защото ние ще го направим на 2 етажа. Добре, значи 6. Така ли? Да. 6. Аз вече почнах. Така както виждате, дано кабелстона ни за сега само да стигне за... Нали, двата... както виждате, кабелстона много бързо гори. Не гори, ами много бързо се изхабя. Но работим с максимални усилия. Максимални. Да, максимални усилия. Той флат за сега не знам точно с какво се занимава. Но аз съм приключил само с 3 за сега. Ти почва още едната страна с другата. Ай. 4 макса пак изхабели. Свършва. Свършва бързо, аз зато исках да напълним поне един чест. Ако свърши. Ако свърши, ще направим, нали, малко по-късно видеото, докато съберем още малко кабелстон, но това не е проблем. На 6-та минута сме стигнали почти някъде за втория етаж. А и няма още... слънцето още не е залязло, ама е на път да залязва. Но това за сега не е много голям проблем. 3 стака отново изхабени. Така, ти си отбелязал колко е високо, нали? Да, бе. 6. Ага, добре. Аз ще почна от тук така, тук е станал някакъв бъг. Не знам защо. Надях се да го направим преди залез слънце, за да не може да се спална. Тук е много зомбита. Чек, тук трябва да го напълним с торче. Да. И дано да го направим преди залез слънце и преди да свърши видеото. Ама аз нямам торчове. Аз имам 64 един стак. Не мисля, че не стигнат. Имам идея. Кажи. О, да, готови сме. Сега работата ни е да скочим долу и да го напълним с торче. Да, във вратата. Какво стана тук? Да направи вратата, бе. Пропуснал си блокче. Да, трябва да го оправя. Как да преценим точно къде ще е вратата? Абе, ще преценим. Чай сега. 9, 10. Чай да го напълня с това, че да не влязат много зомбита и такива други глупости. Готово. Така, приближаваме 9-та минута. И мисля, че за 10 минути... Ето, намерих го. Средата е, брат. За почти 10 минути направихме всичко това. Хайде да се махаме. Добре, аз ще изкупа... Да. И за сега това е от нас и... После ще я видите, нали... Ще видите как правим покрива. Да. Добре, до другото видео. Довиждане.